Здравейте с ФКТ Еспресо от района на Железния мост в Трън, откъдето следим втори ден от опита на Златка, Русица и Димитър по Коме мине. В първия ден те стигнаха до Витиня само, това, което предположих, че ще опитат до Кашана, не се случи. Разликата спрямо опита на Полина е около 2 часа по-бавно. На какво се дължи? Основно повече спирания. На места според мен имаше едно загубване поне. Около Бигла е странно минаването им, по-бавно с около 25 минути за къс участък. Малко по-бавна линейна скорост, но самото спускане към Витиня след Зла Поляна горе-долу поддържат същата скорост както Полина. Престоя на Витиня е подобен, 30 минути по-къс, 6 часа срещу 6:30. И сега къде се намират? Вече са близо до планински извори и изостават с малко под час прямо графика на Полина. На Кашана минаха по-бързо с 2 думи. Това е, продължаваме да ги следим до утре.